I'd like to return to the classics. А-клас SL е първият сериен електромобил на Мерцедес. Производството му вече е освоено и скоро всеки, който поиска, ще може да се купи екологично чисто превозно средство с нулеви емисии на въглероден двуокис. Mercedes A-Class SL ще се предлага само във версия Авангард, а в списъка с оборудване са включвани климатик, аудиосистема, навигация, система Command APS, стабилизираща програма, биксеноновите фарове и пълен пакет от мерки за безопасност, предпазни колани, подглавници и въздушни възглавници. Специалистите от Штутгарт са монтирали двата пакета литиево-ионни акумулаторни батерии с обща мощност 36 кВт-часа под пода на автомобила, който по принцип е тип сандвич. По този начин центърът на тежестта е снижен максимално ниско, а това е допринесло за отлично пътно поведение. Освен това, багажното пространство продължава да бъде впечатляващо – от 435 до 1370 литра. Задвижването на предния мост става от синхронен електромотор с върхова мощност 95 конски сили. При нормална експлоатация и за постигане на по-голяма автономия, отдаваната мощност е 68 конски сили. Максималният въртящ момент е 290 Нм. Ускоряването от място до скорост 60 км в час, а клас SL прави за 5,5 секунди, а от 0 до 100 за 14 секунди. Максималната скорост на движение е електронно ограничена на 150 км в час. Автономията с едно зареждане е 200 км. То пък може да става както от обикновената електрическа мрежа за около 8 часа, така и от специални трифазни зарядни станции за 3 часа.